Здравейте хора, аз съм Лагарбо, здравейте и добре дошли в канала ми. Днес ще направим още едно ревю. В днешното ревю ще ви покажа моята механична клавиатура, клавиатурата, която ползвам вече повече от месец. И нека направо отиваме към ревюто и към нея. Клавиатурата е на Aula. Това се води бюджетна механична клавиатура, но аз реших да избера точно тази клавиатура, тъй като мисля, че е доста по-добра от стандартните бюджетни клавиатури, които взимате, стандартните бюджетни механични клавиатури, които, нали, можем да си закупим за горе-долу същата цена. Освен клавиатурата и опътването, можем да намерим и това KeyCap Puller. Този малък инструмент служи за по-лесно премахване на бутоните. Мисля, че е доста яко, че просто ни го сложили в клавиатурата, тъй като е доста удобно, особено ако обичате да си разменяте клавишите. Нека да отиваме към самата клавиатура и пичаме откъде да започна. В смисъл, тя просто е супер красива и така. Първото нещо, което забелязваме в клавиатурата, е нейният алуминиев корпус. Клавиатурата отгоре е от алуминий, което просто веднага ни дава този премиум дизайн. Ако не знаех колко струва тази клавиатура, никога не бих си помислил, че тя ще струва толкова. Тук по средата може да видим логото Aula, както виждате, клавиатурата има RGB и имаме страшно много подсветки. Ето ви някои от тях. Както виждате, клавиатурата просто е някакво светлинно шоу, може е така просто да я гледате с часове и наистина има доста интересни ефекти. Единственият минус на това е, че реално клавиатурата има LED подсветка, тя няма RGB и вие не можете да промените цветовете. Просто както виждате, всеки ред бутони има отделен цвят, като започнем от най-горния, който е червен, оранжев, зелен, син, нещо между... Да, всъщност това е син, след това е розово-лилаво, по-скоро би го нарекал цикламено и най-отдолу белият цвят. В този ред са наредени бутоните и не може да ги сменяте. Когато обърнем клавиатурата отдолу, можем да видим огромните кръчета, които наистина са огромни и както виждате, когато просто ги повдигнем, клавиатурата става доста по-висока и повдигната. Минус на кръчетата е, че когато ги повдигнем отдолу на самите кръчета няма гумирано покритие и така можете леко да я хлъзнете понякога отзад. Кабелът е стандартен и гумиран, малко по-дебел от стандартните кабели, не е вплетен, но изглежда доста здравичък. Ето тук кабелът има тази велкро лепенка, която ви помага, ако искате просто да си изгънете по някакъв начин кабелите, ако искате просто да си направите кабелите малко по-прибрани, имате, ето го, със логото, тази готина велкро лепенка, която отново е един индикатор, просто че пичовете, които са правили клавиатурата, не са пестили от нищо. За разлика от алуминиевият корпус отгоре, отдолу клавиатурата е пластмасова, но не е изобщо някаква ефтина пластмаса, така че няма за какво да се притеснявате. Сега нека отидем към самите бутоните, като както ви казах, това са механични сини свичове, само че не са свичове на Cherry MX, защото това е бюджетна механична клавиатура. Бутоните на тази клавиатура се наричат KRGD и са механични бутони, които се активират на 1,8 мм, reset point-а е 0,4 мм, живот на тези свичове е до 50 милиона клика, което са доста кликове реално. И силата, която трябва да се приложи, за да се натисне всеки един бутон, е само 50 грама. Нещо интересно, което забелязах, когато махах самите бутони, е, че самите свичове се покрит с едно много интересно гумирано покритие. И това е, защото тази клавиатура е водоустойчива. Извинете, не е водоустойчива, а разливоустойчива. Това значи, че ако по грешка просто разлеем нещо, тази гума просто ще предпази водата да влезе в свича и да го развали. Това не значи, че можем да я потапяме тази клавиатура, но просто ако разлеете нещо спокойно, няма да имате никакъв проблем. Много готино. Дължината и хоризонтално е 450 мм, а пък вертикално 164 мм. Височината е 43 мм, теглото е точно 1 кило, поне според кутията, а пък кабелът е дълъг почти 2 метра, 1,80 м. Теглото на клавиатурата е 1 кг. Освен и на опътването, така и тук отдолу под клавиатурата имате функциите, които можете да правите с клавиатурата, като някои от тях са доста яки. Можете да включите антигостинг на всеки един бутон на тази клавиатура, което е супер яко. За хората, които се чуят как се чува тази клавиатура, доста е кликаща, но ето ви един саунд тест, така че заповядайте. Клавиатурата се ползва всеки ден, играя всеки ден всякакъв вид игри, от шутери до рейсинг игри. Използвал съм бюджетна механична клавиатура за горе-долу същата цена, макар и да не съм имал проблеми с нея. Тя се усещаше много по-евтино от тази. Сигурен съм, че ще я ползвам още много дълго време. Ще се видим много скоро, а до тогава, както винаги, peace out! Чао!